Видеото е заснето на Acer Predator, любезно предоставен от DesktopBG. Линк в описанието. Дами и господа, добре дошли в Punks. Това е още една... Окей. Това е още една браузър игричка. Упс, тук ще умрях. Още една браузър игричка, която ще играем и сега ще обясня малко какво представлява. Предполагам се подразбира, това са танкове, просто играем танкчета, както преди се играеше на видеоигрите, не, телевизионните игри. На телевизионните игри, когато някой, може би от вас са играли, най-вероятно не много от вас, имаше танкове и това е същото, само че нали, 21 век, от на компютър. И нека започваме. Тия ни кампят много лошо тука. Умри! Аха! Така, аз съм в зеления, имаме 4 боя. Тук долу по средата на екрана. Сини, червени, зелени и оранжеви. И ние сме зелените. И тук ни чекалят много лошо. Имаме едно АФК. То се е малко кръв. Ела ми бе! Аха! Така. Това, тия неща, които се раждат по ъглите. Едното е кръв. Колкото знам, да, това е кръв. Умри бе! Ау. Бягай! Трябва ми кръв. О, умри! Зеленото нещо е кръв. А тези червени топки, които светят, това са различни оръжия. А, това не знам какво е. Нещо много бавно стрелям. Аха, рип! Не знам какво сте... какво беше това синьото, но тия червените топки са различни оръжия и дават различни неща за правене. Мисля, че дигат и демиджа. И честно казано, нямам никаква идея каква е целта на играта, нали? Стреляте се като танк, убивате други танкове, обаче кога свършва играта, нямам никаква идея. Знам, че ти ги съсипвам. Няма точки. О, това е АФК, ще го чекаля. Като е away from the keyboard, е. Умри! Умри, бе! Направен е много яко. Направен е супер яко да изглежда. За безплатна браузър игра е докарана доста добре. Get fucked! Така. Нямам никаква... Тук отгоре има 2117. Не знам какво е това 2117. Може да направите акаунт, да играете, мисля, че може с други хора. Яко е, доста яко. Но нямам идея кога се свършва. А това ми е моят човек. Умри, бе! Рип, дори не ме удари. Аз съм москвич, отново съм москвич. Или тоя път, какво да бъда? Някой танк, кажете в коментарите, има ли някой танк. Аз знаех някой име на танк, но вече не знам нищо. Затова съм москвич. Здрасти, аз съм москвич, ти москвич ли си? Москвича ще! Не си москвича, затова мря. Гими кръв. Еп, как се казвам? Млайт, някакъв си, нещо такова, не знам. Умри! А, това е мой. Много добър. Това е малко... Не, че нали съм играл, но прилича ми малко на Айзак, самите управление на... Умри, бе! Йес! Самото управление на играта е малко като Айзак. Защото се управлява един вид обратно. И е доста яко. Не, но обратно ми да. Не мога да го бе. Уинър! Йоу! Сега сме в отбор по трима. Чакай сега. Този... това е като Capture the Flag, бе! Чакай. Гледах другия, бе. Да видим. Къде е нещото? Това майче е като Capture the Flag. Почекалиш, бе? Какво се разчекали, бе? Отръпка. То свети много. Умри, бе! Рип! Засипах ги, обаче нямам кръв. Гими кръв. Добре, чакайте, взем кръвта. Йес. Какво ще ми даде? Упс, наобратно. Ето го открадна. Кой го взе това? Да, някой взе флага. Или нещото. Мри! Появи се! Респаун, плиз! Аха! Не, ме уби, бе! Йес! Айде, бе! То не се появя, това е! Как те де? Добре, вземем кръв.
Рес хвана горе долу каква е идеята на играта. Поне така си го мисля, да все още не знам. Но прилича на Capture the Flag. Аха, добре, сега да видим, да видим, да видим. Така, това го взехме. И ако занеса до нашата база, какво ще стане? Ха, нищо. Миргай, бе. Добре, нищо не стана. Ами ако минем през техните бази... Ноп, нищо. Добре, каква... каква е цялата на играта? Не, че не, яка е. Обиколя всички бази аз. Уоу. Ей, тук ще, какво стане? Не, обикалям се аз. Аз съм си мускай, че си обикалям. Това кръв, не мога да взема. Thank you. Тук е оранжевите. Е, оранжев. Добре, обиколих всички бази. Тогава... Забравете всичко, което казах. Това не е Capture the Flag, нямам идея какво е. А ето едно голям хакер е. Чойтър, чойтър, чойтър. Не знам малко. Това пак ти се появи. А, този го взе. Експлодираме. Добре да е. Сериозно? Каква е целта на играта? Всичко е яко, нали, ама? Да знаех какво се прави. Не знам, ги пръскам. Така, ние сме зелените. Имаме две зелени. Какво означава, че имаме две зелени? Не знам, че имаме двама човека. Има едно червено, т.е. един червен играч. А пак го взех. Ранна работа. Рип. Устреля, бе. Устреляш. О, get sniped. О, не мога да хвърлям до там. Малко ми е по шкалото. Да, това че се. Аре, бе, умире, бе. После сам. Червения е сам. Тук що го експлодираха. Get exploded! Get exploded, сука, блед! Бим, бим, бим! Една от малкото, между другото, игри, които имат звук. Бразър игри, които имат звук. Това, що стои чака ли тука? Бергай, бе! Нямам никаква... Нямам никаква идея кога свършва. Знам, че ги се сипвам. Трябва ми малко кърф, съм добре. А, то се хак! Спинбот! То се въртиш така, бе! Още за трети път го взимам това. Кото и да е то. О, то как го снайперирах. Това ми, бе! Бем! Добре, това какво прави, бе? Това ми, бе! Този го експлодира. Пря, рип. Червените сега станаха двама. Нямам никаква идея какво се случва. Знам, че ги пръскам. Пиу-пиу, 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 пиу-пиу. Ерип. Ева тука е червен, комунист гаден. Върни се тука. Комуняга. Умри. Умри, бе. И ти умри, гадни комунисти. Браво, бак. Ой, ой, комунистът му се сип. 40-21. Зелени, червени. What the fuck означава това? 40-21. Пипил. О, какво си взема? Умри, бе. А, това е щит. Това от... Грин! Ха, ние победихме, бе! Ебари! Добре. Победихме една игра. Не знам как, ма победихме. Това мисля, че синьото е щит, почти съм сигурен. Да, това е танкс. Линк ми последното, ако ви се играе и вие може да продате. И ако ви харесва клипа, не забравяйте да ставите ни лайк и да предлагате други такива подобни игри за игра, които да играем заедно.
Или не знам. Или да. Не знам. Благодаря, че гледахте.